правителството на Румен Радев е позорно. Дори Бойко Борисов и ГЕРБ не са си позволявали българските майки и пенсионери да са първия източник на доходи за съкращаване на нуждите за държавния бюджет. И то по минималистичен начин. Т.е. те нищо няма да спестят с тези 60 лева от българските пенсионери. Но факта, че се захващат по този начин да правят бюджет, означава, че те не знаят какво правят. Те не могат да се справят. В същото време обявиха, че ще теглят 3,8 милиарда евро дълг и искат това да бъде записано в държавния бюджет. Тоест, ние продължаваме в дългова спирала с това правителство. За мен цялата политика до тук за месец и половина говори едно, че на есен най-вероятно ще има протести, защото цените са двойни в България, доходите не се увеличават, а правителството прави неефективни ходове.